Здравейте и добре дошли в това видео на LilDivas.com. Аз съм Любомира. Аз съм Майя. Това е Христос. И скоро ще възкърса. Ето това е Гришо! И днес, както сте видяли от заглавието... Така ще заглавя. Не знаем. Заглавието и... Задаваме си неудобни въпроси. Ами не. Днес ще задаваме въпроси. Като аз съм срещу тях. Ние си задаваме въпросите на Христос, а Христос задава на нас. И който има повече, по-малко точки, губи. Какво губи? Еми, трябва да изпълни едно предизвикателство, написано от вас в коментарите. В следващото видео ще видите как един от нас го изпълнява. Ама то не е честно, вие сте две, аз съм една. Няма значение. Ти си в нашия канал. Добре, значи от сега и мислете предизвикателство, ще ям чушки, кюфтета, сирене, зелена салата за 24 часа. Аз мисля, че... О, добре, това е пишка. Ей, фак, надрасках се, бе! Ау! Кое е екранче? Понеже ти си гост в нашия канал, първо ние ще зададем въпрос. Но вие сте гости в моето студио. Къдя на къдя? Това никой не го знае. Да, никой не го знае. Ние не бяхме информирани. Да. Какво, аз първи задавам въпрос или вие задавате? Не, ние първи задавам и ти отговаряш за нас. Какво да пиша? Какви зоди сме? Оп, аз не ги знам. Няма значение. Аре, минус една точка. Ти си телец. Ама не ме пипи с това. Ти си... Чакай сега, Водолей. На 15 февруари Водолей ли е? Водолей. Аз нещо грешно казвам. Ама как мога да се замислиш? Бива ли? На колко години е Гриша Мопса? Е, какво го пиша, бе? Готови ли сме на 3? 1, 2, 3, 4. Чакай, на 4, стой! На 4 човешки. Добре, и двете сте прави. 28 кучешки. Кога се запознахме, ние двете? Кога сме се запознали? Ние двете, да. Е, сега точно година ли трябва? Значи, обясни го. Добре, ще го обясна. Вие сте били в училище и сте били в различни компании на момичета, които... Да бе, ти си я хейтвала нея и после си станали приятелки. Тоест, тя е дошла в класа или нещо такова. И... Кога? Кой клас? Е, 8-ми клас. Да? Yes. Браво е! Как се казва племенничката ми? О, аз... Добре, дай първо ти. Не, първо ти. Защото виждам, че е грешно. Аз написах Дайла, защото това беше първото име, за което се сетих. Ми не си спомням. Алина. Да. Къде не се е това Дайла? Дайла. Що Дайла? Добре, беше любо. Е, добре, поне единия, като я познал. Вкара си език в тата ми. Браво, Гриш, как се научи? Коя е по-висока? Тя. Не, грешен отговор. Не, къде е знал коя е по-висока? Е, как аз, майчета е по-висока. С 2 см. Да. Даже може и един. Колко сте? 1,63, 1,64. Аз съм 1,60. Чупка 1,61. И излагах в личната карта и се написах 1,61. Минус точка. Е, какво минус точка? Няма да махаме точка. Добре, това е много тъпо. Кой е любимият ми ютубър? Твоят любим. Може ли подсказка дали е българин или не? Не, не като не е българин, не може подсказка. Не може подсказка. Не може подсказка. Аз знам. Кво знаеш? Три. О, извинявай. Моето е Лилдина. Аз написах Павел Колев. Грешна е. Защото вие сте две. Вижте ми стола. И? На кой е това стол? Имам логото. Ми не е ли твой? Това е PewDiePie. Ей, ще се сета аз за... Тук я знам, че какъв му е стола. Това беше доста. Пак, ако гледаш това, аз като се разсърдила. Не е правилен. Али от Дивас, те първо ще ми стават любимите ютубери. Ако искате да гледате още такива видеа, абонирайте. Добре, не се абонирайте за този канал. Не! Абонирайте се за този канал за... Гриша, къде бъркаш? В пъпа ми в момента. Добре, аре, хубаво, този въпрос беше за фън. Добре, айде хубаво. Направо ми мислете на мен наказанието, то тук е мафия абсолютна. Какво ни е през името? Трябва да кажеш моето какво и нейното какво е. Войкова. Така. Николаева. А, добре, да. Добре. Кой е любимият ми футболен отбор? Чуждестранен. Не, да, чуждестранен. Добре, айде, ако оцелите българския става. Но чуждестранен е верният отговор. Ема ние сме България, бе. Ема ние сме студени. Да, бе, да, бе, да, пиши чуждестранния. Е, не. Ще го объркам. Еми, аз за български съм писала от корен. Аз за чуждестранен Манчестър Юнайтед. Е, аз знаех, че е Манчестър, ама не... Е, Манчестър Юнайтед? Е, мамицата му. Даже ще го върна назад, защото направих е така. Полудогорец. Е, а Левски е? Е, Левски е български. Ами, на двете по една точка. Давам ви по една точка.
И на двете, ама това до отгоре трябва да си махнеш три цоцки. Три цоцки. Страх ме. Имаме ли фобии и ако да, какви? О, чакай, ти ми беше казала. Ама имате всякакви фобии. Ами добре, кажи една. Примерно от тия дупките дето са и двете ги имате, защото той ден като ви показах ни дупки, ооо! Да, беше трудно. Да, добре. И от тия щрапуцащи. Ви щрапуцащи? Еми, Гриша ли? Некви дето, като насекоми дето щрапуцащи. Може някой да напише в коментарите как се казва тая фобия от дупките? Травмофобия. Фобия от травми. Чакай да ми ти гледам. И какво като ги видиш? Е, да. Това е рождения ми ден. Е, да, но вие сега като бях навънка и вие сте го видели. Не. При малко ме подведох. Ай, кажете го. Е, 8 юни. Е, грешка. Е, 8 е. Е, 9 е. Е, не, как е да го? Е, 8 е, 8 е. Как се казват бабите ми? Фрик. Имаш баба Ванче? Да. Така, твоите не знам. А, чакай. Не, не се казва чакай. Мале, оня ден ги каза и аз забравих. Да, буквално. Даже за това го сложихме този въпрос. Буквално, да. Защото сме си го говорили. Да. Искаш ли, може да му подскажеме, че името беше сложно. С С. Да. Да. Севастия, нещо такова. Да! Да, бе. Как се казва жената на брат ми? Тя знае, защото... Ох, моля те. Ма забравям! Дай, дай ми малко шоки. В името на... Да, това ми е ясно, ама. А тя как се казва? Да кажа ли? Кажи. Дъщерята ли? Да. Алина. Така. А ти що си... А, боже! Не, боже! Не, не, извинявам се. Написала е Ива. Прави всичко за любов! Си напишете точка, слушайте. Имаме ли татуси? Ако да, колко и какви? Тя няма, обаче ти имаш, ама не знам всякакви. Ти имаш тук някакви китайски... Не. Корейски, какви са? Японски? Не. Е, някакви иероглифи са сега, да знам какви са. Добре. Ама за друг татус не ти знам. Демек, колко казваш? Един. Грешко. И колко са? Два. Ето, тук имам и на ребрата. Е, кога съм ти виждал аз ребрата? Еми. Кажи филм, в който съм участвал. Без 12 я. Не, а, бе, арефа. Ама аз други... Ти 12 бъри тръгнах. Не, тръгнах да пиша 12 въ, защото ние бяхме... Аз бях в паралелка преди. Трябваше да те предсакам. Отличен в над ми 12 въ. Аз съм там. Бе, просто... Виж като човек седи. Бе, той е човек. Много сладко. Наполовина. Малко веждан си ти, добре, ма. Как сме щели да се казваме? Ако не се казваме така, както се казваме. Не сега. А ти си щял да се кажеш нещо с В. Какво е то? Е. Вая. За тебе не се сещам. Никол. Добре. Ама сестра ти е Виктория, значи няма как ти да си била Виктория. Виктория по Вероника. Пак не зна. Знах ли? Да. И той явно слуша ние като говориме. Да, а пък си гледам навънка и тя ми се сърди, примерно, че не слуша. А аз просто слушам и не трябва като ви слушам да правя. Аз след така слушам. Коя е любимата ми напитка? Из въпрос. Писах кола. И аз имам кола. Ама с въпрос. Верният отговор е количка. Дава ли си алкохол на Гришо? Да, бира. Ето, и какво напили се? Написи и повърни за спа. Значи нещо различно, реално. Да. Как ние двете се запознахме с теб? С теб за първи път си видях, когато ходихме на TikTok наградите. Така. А с теб на мъци на рождения ден. Да, познаваме се от една година. Да. Браво, колега. Официално днес правим една година. На колко години съм загубил да сте достатъчно? 28. Еми, аз ще предположа, но... Аре, защото е момиче. Аз 18. Аз 17. 18. Е, чукни! Е, не е вярно. Е, какво не е вярно, за кое, че си стар ли? И на 30 се достига сам. Ос. А примерно, ти като загубите в стоеността си, вашите развяваха ли чершав? Не. Е. Какви сме искали да станем, като пораснем? Е, откъде да знам? Е, да знаеш. Е, как знаеш? И как, да? Актриса си искала да станеш. Ами да. Ама ти откъде знам какво си искала да станеш? Ти си искала да станеш полицай, не. Не, не знам. Ай, ти актриса, не знам. Реално е не знам. Е! Така че... Аз казах, е не знам. Верен отговор. Добре, добре, хубаво. Е, какво значи не знам?
Ами ще да кажеш, че не знаеш, и тя да каже ми да. Аз казах, не знам, и тя се замълча. Кого бих избрал? Федерер или Надал? Кой? Добре, Федерер, Надал или Джокович? То ясно, че няма да е Джокович. То е смешно. То първи дет каза. Федерер. Да, Федерер. Гриша ще... Ти даже пееше в някаква песен нещо за Федерер. Гриша ще се казва Федерер. Аз чудих между Роджер и Гриш. Роджер. Федерер. Е, Гришо. И Гришко. Еми, Роджер. Да, Роджер, ма ти си българин. Роджи. Е, Федерер също може да. Абе, няма да е Федерер. Много сложни въпроси. Е, да, вашите... Това са толкова съм искала, ама... става нищо, не знам. Абе, престани да гледаш. Е, аз гледам целувки. Абе, какви целувки бе? 11. Преди време в училище, ето давам ти подсказка, сме тренирали, въпреки че то не точно тренирали, едно и също нещо. Какво е то? Ако си ма спорт ли? Еми, не. Танци ли са? Еми... Е, добре, не знам. Народни танци. Реално и това сме правили, но това не е отговор на въпроса. Аре, даваме ти шанс. Не, ми давайте. Не, защото реално и двете сме... Мажоретки. Да. Да, това си ми казвам. А можеш ли да кажеш какви мажоретки сме били? Ти си била с палките. Не. Аз бях с помпони, ама аз бях с палки. Добре, обърви ми, да. Е, добре, окей, дай му точка. Е, не, но... Добре, рекомен, няма да но се сетих се за мажоретите. Да. Как се казва селото ми? Ох, ти си казвал обаче. Абсурд. Няма как да абсурд. Не абсурд. Скандал. Скандал. Ти не си искал. Не, даже истории за селото ти знам, обаче не помня как се казва. Ти истории знаеш? Че се снимал Хана Спарух там филм. Шишенци. Рибен се казва. Рибен. Е, да, дрънци. Рибен. Е, не, дрънци, рибен. Дрънци е малко по-наляво. Каква ни е била предишната работа? Ти си била счетоводителка. Казвала съм ти. Милион пъти. О, да, верно. Ти пък какво си била? Ти пък какво си била? 10 секунди. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Банка. Yes, да. Най-доброто! Най-добрия! Не, защото съм много. Колко време сме го работили? Е, да! Кой клас съм отишъл в театрална студия? А театрална школа, демек, може да си е било и като клуб в училище? Да, в училище, в кой клас? И аз ще кажа 7. И аз пък ще кажа 7. Що? Е, значи в 11-ти клас. 10. Е, аз това съм казвал, ама. Ама това е детайл, това е детайл, бе, това е детайл. Ма казвал ли си никога наистина? Да. Аз ти си спомням с какво. Значи, то ми си спомням, се е случило. Какви филми харесвам аз, които бубито не харесвам? В смисъл като жанр филми. Страшни. Не. Харесвам страшни филми, въпреки че съм бързала. Не харесвам фантастика. Какво, примерно? Стар Уорс? Еми, е, сега Стар Уорс. Не съм го гледала, много хора са го гледали и са фенове, най-невероятно. Къде е червения флаг? Кой номер обувки носи? Ви ние да я разнаеме. Е, добре. И аз си покажа така лупинеца. 46,5. Ей, аз мислех това да напиша. 47, айде аз ще кажа 47, за да не е едно и също. Ми, 45-46 е правилен отговор. Ето де. Ама на бутонки... 46. На бутонки съм 45, примерно. Аз не знам, ти си 40. 40! 39! 39! 37! Ти на този бебешки крак как ще му дадеш 39-ти номер? Нормален ли си? Това е толкова голям. Ти си 38. Да. Защото е по-висок. Ими да. Какво винаги с Бубито сме искали да направим? Заедно. И сме го казали много пъти. Да, и то ми е, то е някакво като мечта, разбираш. Мечта на Бубето. По-скоро. То е някакво по-странно. Айде, ето ти Жокер. А, странно? Жокер, да. Е, сега напоследък, Нено го е споменавала. От как се познаваме, превърваме си. Съчетай се. Съчетай се. Съчетахме се. Съчетахте ли се сатана? Съчетахте се. Съчетахте ли се сатана? Съчетахте се. Съчетахте ли се? Много сме искали. Не, това ти много си го искала. Да, бягаме! И ти ще си в кюпа. Види ги, много сме искали. О, чакай! Не знам. Ама в главата ми обаче не ще навлезе. На окото ми стои и чука. Винаги много сме искали с майчето, особено аз, да си пипнем очите. Да! Един път за малко
теб щяхме да се ги пипнем и майчето беше повидяла. Да, спомням се. Нямам точка, обаче го знам. Кой размер дрехи носи? Ел. Не е ел, съжалявам. Ел е! Вече съм хиксер, защото съм дебел. Не бе, ел. Огън, дъжд и земя. Ех, не мога си я пипа телефона. И вода, и какво беше? Не знам, ще каква е тази си крака. Коя първа си взе книжката? О, това не го знам. Говорили сме го, обаче не го знам. Ти първа имаш рожден ден, но това дали означава, че първо си взела книжката? Е, аз ще кажа, че ти. Защото грешка, да. На кой? А? Майчето първа си взе книжка, защото от просто тя пора? Се... Месец, даже май няма месец. Как се казва най-далечният дядо, за който знам? Оф, да но не сгреша, защото те са две. Я? Yeah. Не е това. Не е ли това? Не. Най-далечният, дето 1700 и някоя година. Какво? Дето съм Христо Борисов Георгиев Стефан, Христо Георгиев Стефан. Беше някакво такова. Къв Георгиев бе? Борис. Е, не. Еми, знам, че не е Борис. Мано. Мано. Е, да. Верно. Стоянов Мано. Не, аз нямаше да се сетя. Абсурд. Еми, да. Сега ще кажем крайния резултат. Бонус въпроси. А, ти ще изпълняваш наказание. Така, Бойто има 10 точки, Христос има 9, а майчето има 8. Аз най-вероятно някъде съм сбъркала. Съм забравила да си я напиша. Аз се чувствам победител. Ми, само не си. Защото на мен не ми зачитате отговор верен, когато няма само на едната. Аз ще взете ми половинките. Понеже Христос е в нашия канал, въпреки че има повече точки от майчето, той ще изпълнява предизвикателството, защото сега сме решили. Може да напишете долу в коментарите и в следващото видео той ще изпълни предизвикателството от вас. Моя канал с павката ще обезвреждаме бомби. С павката ли ще обезвреждате? Много яко. Да, беше бе. Ние с майчето ще обезвреждаме бомби. Тези двете. И тези двете. И тези двете. И ако сте умрели от кринч, напишете коментар. Чао. Арчи, не го понесам това вече.